Айде да ви взема един ден с Вазов. Това не е един ден, бе. Половин. Его бавареца. Тя да изпратим една пратка. И тя я язовира. Малко се покъпи чантичката. Оп, в топчето. Видите сега нашите хора. Къде са? Ходим да ги вземем. Ходим да оставим пратката. Бавареца ще запали. Как няма да запали, бе? Така като му запушат, много приятно. Просто номер едно. Какъв е плана? Отиваме, пращаме пратката, отиваме, вземаме Бад Ваню. Той е по-малко от мен, аз му викам Бад Ваню. Няма нищо, уважение на първо място. И тяга язовира. След това, 7:30 имаме тренировка с нашите момчета от групата. Да ги изпитим както се трябва. Дай му, дай. Много опасно този трафик. Колегите. И той ли ще снима? И той ще снима, Опа! Пак ще излезе. Кържели отдолу. Бад Ваню, къде си е? Газе! Километри. Да видим къде е този път към язовира. Ей, ти с тия пътечки в това нещо. Баир Грилс. Как ще е Ама нищо, пичове. Ей, къде е Ватко? Тренер, аз съм в гората. Ей, там ще видим на това въждацени камъни. Ей, там в далечината. Да видим, има ли нещо, там няма. Много бед бански имаш, брат. Фламингото. Ей го нашия човек. Ей го Васето. Водата много се качила в язовира, браво, бе. Ей, тук има бряг. Да, бе, да, бе. Ами, да. Едно дърво, ама ще свърши работа. По-добре, сега всички букуци тук, ама. И нека да капак да дойде. Да се изхвърлим. Там не знам да ще му стигне. Обаче той е долу, нищо не се вижда. Тук е май по-добре, бе. Тук сме. Я така го виждам. Така ли го виждаш? Ме тук цел камарак е перфектен. Ей, само после да не се изгубим, че стане интересно. Ей, тук ми стига много добро място, Ей, това е нашето място. Оп. Я, татче има ли? Тук е, брат, някакво повече на Да, ей, тук е топа. Ей, тук е място. Я им тръгна. Дошли сме тук да не се излагаме, културно, насред нищото. Сваля, брат, няма да гледам много. Мазна, обаче. Проблема е, къде ще сложим камерата. Не може да се вижда всичко. Защото... Проблем. Hello, boss. Hello, boss. We have a problem. What problem? Big problem.
Отваряме раницата на Вазофит. Сега ще приспособим с велкрота да стои камерата. Как ще стане това? Халка пресня. Раницата на Вазофит всичко има. Вазофит. И тениската, нали знаете откъде е? Vazofit.com. Влизайте в Vazofit.com и поръчвайте веднага, защото количествата са ограничени. Ай! Знам къде ми е... Къде ми е чиксо, брат. Знам си, че няма се удавя. А тук са малко... Брат, най-много се удавиш. Остана, Джон. Гоня. Какво правиш там, бе? Я махни! Ебаре! Вайт, бебе! Стига толкова за днеска. Не язовира. Сега. Едното момчета няма да идва днеска. Нещо ще си направим. Не, те са от кофа. Една ударна тренировка и сега в залата. Сега, правиме се, отиваме към колата и газ към залата. Ус! Затова някой ако каже, че някъде има по-красиво място в България. Няма и да има. Гледай за какво не ще става въпрос. Спокойствие, уют. Добра храна. Красота и добра храна най-вече. Храната ни е топ. Всичко ни е топ. Природата ни е топ, хората са ни топ. Има какво се желая от хората, ама айде да кажем, че стоп. Съм оптимисти. Айде, обратно. Чуваме раницата и ай по баирите. Стяга. Горе яко. Бах ти знаком ме бати нещо. Къде сте, момчета? Какво правите там, бе? Да, както казах, раницата е перфектна за всичко. Планина, както виждате. Фитнес, самолет, плаж, кефти, Вазофит навсякъде. Момчета! Тяга! Дай му! Тяга! Не знам как са гмуркат на 10 метра направо. Пичът седи се едно, нищо му няма. И мен ми трябваха сигурно 4-5 минути да се свеся в тази вода, защото е мега солена. Нема и си пълно въздуха, но после се свикна. И то се гмурка до дъното и ми вади една такава мида и ми отваря. Ето викам, как се гмурка, че той ми вика, трябва просто колкото си по-отпуснат във водата, толкова по-дълбоко влизаш. И просто трябва да влизам, викам си, няма какво да стане, аз съм в водата. Това красота. Кръжи. Карате ли ги? Ари към залата. Проблемы на листах, я цепляю вас плотно. Делами на ура и с родными на тоже. Мой сюжет не писан до конца, я был включен. Вече сме в залата, сега действаме една хубава тренировка да направим. Няма да ви показваме на момчетата, групата, тъй като те ми пожелаха да се снимат.